Има такъв народ също ще върне мандата за съставяне на кабинет. Партията предлага за премиер световната шампионка по шахмат Антоанета Стефанова. Европейският съюз съди фармацевтичния гигант AstraZeneca. Делото е за неизпълнение на договорите за доставка на антиковид ваксини. Актрисата Мария Бакалова не взе Оскар, но се записа в историята му като първата номинирана българка. Какво и каза кинозвездата Брад Пит? Здравейте! Вие сте с новините в 18. Първият ден на Страстната седмица е православния свят отборява последните земни дни на Спасителя. Прозата на живота обаче и днес диктува събитията. Има такъв народ ще върнат мандата за съставяне на правителство, веднага щом президентът им го връчи. Новината съобщи в социалната мрежа Слави Трифонов. Кандидатът им за премиер е световната шампионка по шах Антоанета Стефанова. Подробностите сега от Вера Александрова. Вера, към теб. Всички въпросителни около втория проучвателен мандат паднаха тази сутрин, след като лидерът на Има такъв народ публикува във Фейсбук, че веднага след като получат мандата, ще го върнат. Както и ти каза, кандидатът за премиер на Има такъв народ е Антоанета Стефанова. Тя е единствената българка, световен шампион по шах, има икономическо образование и владее 5 езика. Още по темата вижте в репортажа. Лидерът на Има такъв народ, Слави Трифонов, отново избра Фейсбук, за да аргументира решението да върнат проучвателния мандат за излъчване на правителство. От изборите до сега той предпочита този начин на общуване, макар че карантинната му заради COVID вече изтече. Има такъв народ няма необходимия брой депутати или партньори, за да състави правителство. Стабилно правителство. Предлаганата подкрепа е от политически субекти, които са вредни, алчни и доказано компрометирани. И това тяхното не е подкрепа, а зависимост. В поста си Слави Трифонов напомня, че кандидатът за премиер на Има такъв народ, Антоанета Стефанова, е световна шампионка по шах, има икономическо образование и говори 5 езика. А сравненията, размислите и изводите оставя на избирателите. Обяснява и каква ще е реакцията на кандидата за премиер, когато получи мандата. Разбира се, Антоанета Стефанова веднага ще върне мандата. Веднага, на секундата. А за привържениците си добавя още. Антоанета Стефанова ще приеме мандата с уважение и веднага ще го върне. Законът, конституцията и демокрацията ни дават възможност да направим по-добър избор. Антоанета Стефанова се занимава с шах от 4 годишна възраст, като първите уроци получава от баща си. На 7 години е шампионка на София, а първата престижна награда получава през 89-та година, когато става световна шампионка по шахмат за девойки. Зад гърба си има много състезания и спечелени награди по шах. Световните шампиони по шах са обожествявани по света. За тях се пишат книги, правят се филми и имената им са изписани с златни букви в световната история, пише още в поста си лидерът на Има такъв народ. А запалените шахматисти пред Народния театър коментираха хода му с номинацията на Антоанета Стефанова. Това е много мъдър ход, според мен, защото световен шампион. Ами нейните плюсове са, че шаха игра за интелигент и възпитани хора. Имат. Да, шах учи да комбинираш, да отсяваш, да изхвърляш. В шаха всички знаят азбучните правила. Царят и царицата са най-силни. Но не се случва някой път. Това е интересното на шах. И други фигури да изиграят важна роля. И в политиката, като на черно-бяла дъска, се предвиждат ходовете. Мъдър политически ход, нестандартен ход. Малко очакван. Шахматистите в парка виждат политическата ситуация в държавата като... Има едно понятие. Гамбит. Гамбита е жертва. Това е жертва за инициатива, нали, да придобиеш преимущество. Не, в никакъв случай нито е пат, нито е гамбит. Просто живота си върви. Така изглежда политическата игра през погледа на запалените шахматисти. А в политическия живот сега на ход е президентът Румен Радев.
Какво следва от тук нататък? Все пак президентът Румен Радев трябва да връчи проучвателен мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ. Ако го върнат веднага, след това президентът разполага с една седмица, за да връчи третия проучвателен мандат. Конституцията му дава възможност да прецени дали това да бъде третата по големина политическа сила или някой от другите политически сили в парламента. Ако и третата политическа сила не успее да състави правителство, тогава държавният глава разпуска Народното събрание, назначава служебно правителство и насрочва дата за предсрочни парламентарни избори. Ако се стигне до този сценарий, очаква се предсрочните избори да са през юли. Вера Александрова, за политическите ходове на деня не закъсня коментарът от страна и на премиера в оставка Бойко Борисов. Той критикува партията на Слави Трифонов и призова да представят и номинациите за министри, а не само кандидата им за премиер. Според Борисов, заради политическата нестабилност, България ще се забави в освояването на европейските средства за възстановяване след коронакризата. Премиерът в оставка събра част от кабинета си и експерти за представяне на плана за възстановяване устойчивост. Подробностите сега от Николай Минков. Лидерът на ГЕРБ остро разкритикува отказа на Има такъв народ да състави правителство. Ето това се казва политически страхливец. Не страхливец той, който е кой го мерят с яйца. Той е разумен човек. Страхливец е този, който за 165 заявили подкрепата си депутати, казва, че са му недостатъчни и му трябва 240 подкрепящи го. Тодор Живков не е имал толкова. Борисов коментира и предложението кандидатът за премиер Антоанета Стефанова да върне мандата. Сферата на политиката още не сме видели. Като си представи сега кабинета, ще си направиме извод как ще управлява госпожа Стефанова. Аз не знам как българите считат, че е редно с генерално пълномощно да се управлява. С цялото ми уважение към Антоанета Стефанова. Ако тя е премиер, за всяко нещо ще ходи да пита депутата Трифонов. Борисов още веднъж предложи подкрепа за опонентите. А понеже държавата, народа ни е по-мил от всичко, ние им даваме още веднъж, макар и не поискана помощ, господин Трифонов да отиде си вземе мандата, да обясни какво ще прави, министрите, които ще сложи и защо не може за 165 депутата да управлява. Искат 240. Ние му предложихме такъв вариант. Мажоритарни избори в два тура и ще управлява с пълно мнозинство. Що се отказаха от него? И предупреди, че извънредните избори са най-лошия вариант за България. При тази конструкция подобна ще влеземе в тежка политическа криза след следващите избори. И тогава ще ги питам какво ще правят. Пак ли ще отговарят? Ми нямаме мнозинство. Лидерът на парламентарната група на ГЕРБ заяви, че отговорността за политическата ситуация сега пада върху президента. Защото той трябва да избере коя ще е политическата сила, на която ще връчи мандат. Освен това и за останалите политически сили ще бъде очевидно наложително да вземат тежки решения и да канят на разговори. Ние поехме своята отговорност. По-рано днес ГЕРБ внесе в Конституционния съд искане за обявяване на мораториума, наложен от парламента върху сделките и назначенията на кабинета в оставка за противоречащ на основния закон, а делото беше образувано веднага. Считаме, че и дори може да се стигне до правен прецедент, ако се приеме предложението за промени в изборния кодекс на Има такъв народ за разформироване на настоящата ЦИК и назначаване от президента на нова, то, докато важи този мораториум, той не може да го направи. Кабинетът в оставка отново постави темата за плана за възстановяване, от който България чака милиарди. 12 милиарда лева безвъзмездна помощ и до 9 милиарда заемен ресурс. Изобщо няма асфалт. И това не е повод за хвалба. Защото аз не считам, че инвестициите в пътна инфраструктура са нещо лошо. Разходите за саниране са само 16% от плана. За съжаление казвам, защото би било редно да са повече. Утре планът ще бъде обсъден в бюджетната парламентарна комисия.
И още политически реакции. Изпълнителното бюро на БСП излезе с позиция, че с връщането на мандата Слави Трифонов е провалил възможността да се разгради модела Борисов. ДПС за сега се въздържат от коментар. Депутати от Демократична България не смятат, че президента трябва да им връчи трети мандат, но ще излязат с обща позиция утре. От Изправи се мутри вън препотвърдиха позицията си, че биха подкрепили само кабинет на промяната. От БСП смятат, че партията Има такъв народ хвърля държавата в хаос и осигурява връщането на ГЕРБ. Отказът да подкрепят мораториума даде възможност Борисов да се окопае във властта, казват от Позитано 20. Убедени са, че връщането на мандата блокира актуализацията на бюджета и приемането на плана за възстановяване и устойчивост. А единствената цел според тях е промени в изборния кодекс за овладяване на ЦИК и увеличаване на секциите в чужбина, с което помагат на ДПС. БСП завършват с твърдението, че промяната се оказала подмяна и задкулисието се преродило в нов образ. За да излезе с колективна позиция, парламентарната група на Демократична България ще заседава утре. Депутатът Митко Кунчев увери, че досега не са имали разговори с партията на Слави Трифонов. Говори официално и в парламента, граничим с тях, т.е. си говорим постоянно с хората, но разговори на ниво парламентарна група не е имало. Няма причина президента да връчва на нас мандат като четвърта политическа сила, 27 народни представители. Второ, няма причина ние да приемаме такъв мандат. Народните представители са против това да се разпуска Народното събрание. Председателката на парламентарната група на Изправи се мутри вън Майя Манолова очаква да чуе мотивите на Има такъв народ и Слави Трифонов за връщането на мандата. Да, ние сме заявили още в предизборната кампания, че бихме подкрепили кабинет на промяната, в който да бъде сформиран по предложение на някой от партиите от досегашната извън парламентарна опозиция. Дали ние бихме взели трети мандат? Разбира се, решението е на президента, на кого да го връчи. Не е логично да го връчи на най-малката парламентарна група. Да, ние сме активни, ние сме работливи, ние можем да носим отговорност, но не смятам, че е нормално зад гърба на най-малкия да се скрият големите. ДПС за сега запазват мълчание. С плах оптимизъм сега поглеждаме към другата тема на деня. Продължава тенденцията излекуваните от COVID да са повече от новите случаи. 400 са новозаразените за изминалото денонощие. Положителни са малко над 7% от направените над 5000 теста. 723 240 са поставените дози ваксини до този момент. На този фон днес учениците от 5, 9 и 12 клас са отново в учебната класна стая. Според плана на Министерството на образованието се предвижда те да са в присъствена форма до 14 май. Следващите, които ще се върнат в клас, са учениците от 6 и 11 клас. Това обаче се очаква да стане на 10 май. И още по темата COVID и мерки, България ще прилага и ваксината на Янсен. Това обяви държавният здравен главен инспектор доцент Ангел Кунчев. Планираните по празниците зелени коридори обаче за сега ще предлагат Pfizer и AstraZeneca. Коридорите ще работят от 30 до 9 май в общо 26 вакцинационни пункта в цялата страна. През следващите седмици доставките на ваксини продължават. Те ще са основно РНК ваксини, каквито са и най-търсените. Карина Караниотова сега с повече подробности. Карина, към теб. Здравейте! Точно така, доставките на ваксини в България върват по план и може да се каже, че няма недостиг на количествата, какъвто имаше преди. Днес у нас пристигнаха малко повече от 138 000 дози на ваксината Pfizer-BioNTech и още 14 400 дози от ваксината на AstraZeneca. Доставените количества веднага бяха разпределени сред регионалните здравни инспекции пред столичното РЗИ. Се образува и опашка от лични лекари, които с хладилни чанти бяха дошли да вземат полагащите им се дози. Знаете, освен чрез личните лекари и чрез електронната система за записване за вакцинации, сега, по време на празниците, всички ще могат да се възползват и от зелените коридори, които за първи път масово ще бъдат заредени освен с вакцината на AstraZeneca и с РНК-вакцината на Pfizer, която се оказа предпочитана. Както вече разбрахме,
разбрахте, вакцинационните пунктове в цялата страна ще бъдат 26, но всички ще работят с различно работно време, така че вече в сайта на Министерство на здравеопазването е качена информация с точното работно време във всеки един ден. Проверете, дори на самия Великден, ако искате, можете да се вакцинирате, но вижте работното време. Иначе в София пунктовете за вакцинация на тези зелени коридори ще са 4. Те ще са в Военно-медицинската академия, в Александровската болница, в Пирогов и в болница Света Ана. Ето и подробностите сега от доцент Кунчев. Не мога да предричам какъв ще е интересът точно по време на празващия дни. Надявам се да е достатъчно голям. Всички директори на районни здравни инспекции са уведомени, знаят, че трябва да осигурят всички налични количества при тях. Но така или иначе, много пъти повтаряхме, че всъщност от началото на май количества се удвояват, от началото на юни се учетворяват по отношение на Pfizer. Така че аз лично нямам никакви притеснения по отношение на количества ваксини. От тук нататък по-големият проблем ще е да продължим да създаваме организация, всеки, който желае да се имунизира, а да убедим този, който не желая, че това е необходимо. В Израел втори ден няма починал човек. Една страна, която имаше 1800 заболявания само преди месец. Явно, че това е пътя и ние трябва да убедим нашите хора не заради ходене в чужбина, не заради документ, а заради това, че искаме да се отървем от тази пандемия. Следващата доставка на ваксини срещу COVID-19 ще дойде на 28 април в сряда. Тя ще бъде ваксината Janssen от производителя Johnson & Johnson, която вече е одобрена за използване в България, но доцент Кунчев обясни, че за сега тя няма да бъде прилагана в зелените коридори, а обсъждано тя да се прилага в туристическия сектор, както и сред по-трудно достъпните групи от населението. А иначе равносметката до този момент е, че с две дози ваксини вече са над 160 хиляди българи, а с една доза вече над 720 хиляди българи. Това е от нас. Карина Караниотова за хода на вакцинацията у нас. Ние оставаме на тема ваксини, защото Европейската комисия съди фармацевтичната компания AstraZeneca. Делото е заведено заради неизпълнение на предварителното споразумение за доставки на ваксината за страните от Европейския съюз. Компанията не успя да осигури обещаните дози за първото 3 месече на годината и няма да успее да достави договорените количества за второто. Брюксел и компанията се опитаха да се разберат извън съдебната зала, но без резултат. Сега от нашия кореспондент в Брюксел очакваме повече подробности. Десислава Апостолова на нашата скайп линия. Здравей, Деси! Какво още казаха от Европейската комисия? Добър ден от Брюксел, Поли. Както и ти спомена, Европейската комисия и фармацевтичният гигант AstraZeneca не успяха да се споразумеят. Беше предвиден такъв арбитраж според договора, който двете страни подписаха, но до взаимно приемливи резултати не се стигна, така че следващата стъпка очаквано беше съдебната зала. Всъщност, още миналата седмица стана ясно, че ще се стигне до такъв вариант. Европейската комисия обаче се консултира с всички държави членки и както днес споменаха от институцията, те са получили подкрепата на всички, на всяка една от тях. Чуйте какво каза говорител на комисията. Компанията не е изпълнила задълженията си по договора и не е представила надеждна стратегия за навременна доставка на дозите. Важно за нас в този случай е да гарантираме спешна доставка на достатъчно количество дози, на които европейските граждани имат право и които бяха обещани на базата на договора. Комисията заведе дело от свое име и от името на 27-те държави членки, които подкрепят напълно тази процедура. Деси, към теб, с какво ще завършим? Всъщност, това, което още знаем за случая е, че делото ще бъде водено в Белгийски съд, а не в Европейския съд, защото така е предвидено в споразумението. Както знаете, AstraZeneca беше първата компания, с която Европейската комисия подписа споразумение за доставка на ваксини, но и тази, от която разочарованието, от която за сега е най-голямо.
Деси Апостолова, благодаря с последните новини от Брюксел. Иначе Индия се превърна в епицентър на пандемията. За пети пореден ден в страната бяха регистрирани над 350 000 нови случая. Опасенията са обаче, че броят на заразените и смъртните случаи е много по-висок. Великобритания, Германия и Съединените щати обещаха незабавно да изпратят медикаменти. В същото време в Европа третата вълна на COVID-19 започва да отминава. След месеци на рестриктивни мерки от днес Италия започва поетапно да се връща към нормалния си ритъм на живот. Заведенията отварят с наполовина пълни зали, ще работят кината и театрите. Учениците преминаха към присъствено обучение. Две български и две чешки фирми са съхранявали своя продукция в взривените през 2014 оръжейни складове в Чехия. Разследване на българският журналист Христо Грозев за Белинкат доказва връзка между взривовете и отравянето на Емилиан Гебрев. В разследването е проследено внимателно движението от есента на 2014 година на двама ключови генерали от руското ГРУ, заместник шефът на управлението, генерал-полковник Андрей Аверянов и генерал-майор Денис Сергеев, който страната ни издирва за отравянето на Гебрев. Според разследването, мотивът на Москва за действията срещу оръжейни складове и търговци в страните от бившия соцлагер е да попречат на възможностите им да снабдяват Украйна с оръжие и боеприпаси. Повече за разследването на Белинкат в централната ни емисия по света и у нас в 20 часа. Вишеградската четворка изрази солидарност с Чехия във връзка с ескалацията на напрежение в отношенията между Прага и Москва. Това се казва в заключителната декларация след спешното онлайн заседание, свикано от Полша. Тя председателства формата с Чехия, Словакия и Унгария. Осъждаме този пореден и нежелателен акт на агресия и нарушаване на международното право, извършено от Руската федерация на европейска почва, се казва още в документа. Напрежението по оста Прага-Москва ескалира, след като чешките власти обвиниха офицери от руските тайни служби в участие в взривове в страната през 2014 година. Чехия експулсира 18 руски дипломати, а Русия върна 20 чешки. В знак на солидарност още няколко европейски държави обявиха за персона нон грата руски дипломати. Време е за спортните новини. Нора Шопова вече в студиото. Здравей! Добър вечер! Славия отхвърли обвиненията в расизъм срещу вратаря Светослав Вуцов. В становището си белият клуб настоява за пълна проверка на обстоятелствата, а в двубоя срещу Етер от последния кръг на Първа лига, поставяйки под съмнение твърденията на Миси Мезу. Коментар по темата направи неговият съотборник Преслав Бороков. Позицията си Славия категорично заявява, че третира равноправно футболистите, независимо от клубната им принадлежност, още по-малко на база раса, вяра или убеждения. Заставаме твърдо и категорично в защита на нашия млад вратар Светослав Вуцов и отхвърляме изцяло отправените обвинения към него. Твърденията на Мезу за нанесени обиди на расова основа не се потвърждават като факт. В становището белите поставят под съмнение спортсменството на Мезу по време на двубоя. Габонецът се яви пред камерите в ролята на дълбоко обиден чернокош млад човек, но не обели и дума как той се е държал към Светослав и към други футболисти на Славия още на полувремето. Междувременно коментар по темата направи и нападателят на болярите Преслав Боруков. Аз познавам Свето Вуцов. Не мисля, че той е човек с възпитание, възпитан младеж. Не знам. Аз не съм присъствал на терена, когато се разиграва тази ситуация, така че не знам. Аз бях на резервната скамейка. Място на подиума в Световната купа ще преследва Алберт Попов през следващия сезон. Най-добрият ни състезател в алпийските ски вече е започнал подготовката си за зимните олимпийски игри в Пекин до година. Не искам да казвам резултати, не искам да имам очаквания, искам просто да ми е ден, да ми се случат нещата и всичко това, което сме свършили преди Олимпиадата, да ни помогне да се чувствам още по-сигурни и да стотните да са на моя страна. Алберт определя сезона си в Световната купа като успешен. Рано или късно ние ще стигнем там, където искаме. Първо, защото сме упорити, второ, защото не се отказваме и трето, защото явно сме твърде глупави, за да продължаваме да блъскаме. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа.
Нора, благодаря ти. Ние продължаваме с още звезден блясък. Виж сега. Връчиха наградите Оскар. Българката Мария Бакалова, за съжаление, не успя да спечели престижното отличие, но получи похвали за ослепителния си външен вид. Големият победител на 93-та церемония е филмът «Земя на номади». За първи път церемонията се проведе едновременно на две места и с ограничен брой гости. Триумф за Земя на номади. Драмата беше отличена с три награди Оскар. За най-добър филм, най-добър режисьор за Клои Джао и най-добра актриса за Франсис Макдорманд. С бюджет от по-малко от 5 милиона долара и участието на много непрофесионални актьори, Земя на номади е една от най-скромните продукции, отличавани от Академията, която обикновено награждава по-скъпи и мащабни творби. Филмът разказва историята на 60-годишна жена, претърпяла финансов крах. Тя тръгва с кемпера си като съвременен номад, за да види неподозираните страни на американското общество. Това е едва третият филм на китайския режисьор Клои Джао. Тя е първата азиатка с високото отличие. Благодарни сме, че бяхме номинирани с всички тези прекрасни хора. Благодарим и на екипа, който повярва в нас и в нашето общество на номади. На всички, които срещнахме по пътя си, че ни научихте на силата да бъдеш гъвкав и устойчив и че ни напомнихте какво е истинска доброта. За първи път в историята на Оскарите с тази реплика ще бъде запомнена церемонията тази година. За пръв път две жени са номинирани за категорията най-добър режисьор в една и съща година. За първи път рекордните 76 жени са сред номинираните във всички категории. Мария Бакалова е първата българка с номинация за поддържаща женска роля в Борат 2. Тя беше приветствана от Брат Пит с думите «Добре дошла, Мария», но наградата отиде за южнокорейката Юн Ю Джун за участието и в Минах. О, господи, брат Пит, най-после! Радвам се да се запознаем. Къде бяхте, когато снимахме? Даниел Калуя грабна статуетката за поддържаща мъжка роля в Юда и Черният месия и стана първият чернокож британски актьор, получил това отличие. Той беше първият награден за вечерта, а последният сър Антони Хопкинс, който взе Оскар за най-добра мъжка роля в Бащата. За пръв път церемонията се проведе едновременно в железопътната гара Union Station в Лос-Анджелис и в Dolby Theater в Холивуд. Заради COVID ограниченията присъстваха 170 гости. Събитието беше отразявано от по-малък брой фотографи и журналисти. Гледайте специалното ни студио «Оскарите, надежди и победи». В него ще бъдат събрани най-интересните моменти от събитието на сцената и зад кулисите. Студиото започва след минути в 18.30. Ще се излъчва онлайн във Facebook, YouTube канала на БНТ и на bntnews.bg. Така изглежда по-важното до този час от суетата на днешния ден. А за вярващите Велики понеделник е денят, в който Божият син изгони от търговците от храма. Думът на молитвата. Православният свят отборява последните земни дни на Исус, започва седмица на страдание в очакване на Възкресението. Така се разделяме. Довиждане!